Здравейте, благодат, мир и любов на всички свети на Бога в името на Исус. Искам да ви кажа една много хубава новина, която днес стана с мен, понеже аз съм в един град в Италия, шофьор съм на едни мои приятели и аз им говорих, но говорихме докато се хвърлят бисерите да не бъдат на празно. И един от синовете на моите приятели, сега ще ви запозная какво каза точно той и защо дойде при мене. Аз ще ви запозная така. Здравей, как се казваш? Христо. На колко години си? 17. Сега искам да те питам, брат ми, когато ти дойде при мене до леглото, когато аз държах телефона си в ръката, ти дойде при мене и какво искаше, какво ми каза, какво ми питаше? Питах ти, брат ме, ако иска да съм християн, че сърцето ми много го даде, започна да бие. И идвах ти казах ти и ти ми каза, да, става да бъдеш християн. И затова и сега много се радвам, че ще бъда християн. И дори сега цък-цък прави ми сърцето. Значи, вижте, брати и сестри, когато Бог избира някого, Той го избрал още преди да го постави в утробата на майка си. Сега е денят той да осъзнава. Ето вижте, аз съм един недостоен с Библия на ръка. Нищо не съм го учил, нито нищо. Нека той самия да ви каже, че аз никога не съм го учил, нито нищо. Прави всичко наистина. И сега след малко ще водя в покаятелна молитва, защото това е задължително, защото казва, покаянието е приемането на Христос. Брат ми, сега след малко ще вода за с няколко думи на покаятелна молитва, защото това точно ще те освободи от всичкото. Добре. Сега ще трябва да повторяш зад мене, брат ми. Само си затваряй очите и кажи: Святи Боже, Святи Боже, благодаря ти за денят, който ти ме избра. Аз сега, Господи, се покайвам. Разкайвам се. Аз те приемам. За личен спасител, Исусе. За личен спасител. За личен спасител. Приемам те, Боже. Отричам се. От майчина линия. Отричам се. От бащина линия. Отричам се от всички проклети, които са били върху мене. От всички които са били върху мене. Отричам се. И аз вярвам, че ти си бил на кръста, не само заради мене, и заради онези, които се чака да приемат тебе, както аз те приемам днес. Покайвам се, Исус, и те приемам за Спасител. Амин. Брат ми, как се чувства сега? Много добре чувствам се, брат. Какво може да ми кажеш с тази? Какво чувстваш сега в момента? Сега се чувствам много спокоен. Не съм както сега, преди бях 20 минути нервен. Да. Сега много съм спокоен и радвам се. Сърцето му ще удра много силно отвътре. Слава на Бога. Така е, брат. Какво може да кажеш на моите брати и сестри, когато един човек се покайва? Какво може да ги насърчиш? Когато един човек се покайва, той се лечи, че започва сърцето ми да му удра отвътре много силно. И той душата му само го накарва. Накарва го и той акъла не го иска, ама сърцето го иска. Ама когато дойдеха, от този ден аз започнах да искам. Само акъла ми искаше. И сега започна и сърцето ми да иска, отидех и при него. И питах му: аз, брат, може ли да ставам християн? Той ми каза да. Да, понеже ти си бил мюсюлманин. Да, бях мюсюлманин. Кажи, че си бил мюсюлманин, сега в момента си приел Христос. Да, сега съм приел Христос. Така, ето вижте, възможно ли е, брати и сестри, мюсюлман да приеме Христос? Може да, това е единствено. И това наистина, ето защо Бог ме изпратил да бъда шофьор. Вижте, Бог прави две неща. Не само мисли за денят, за хляба, за насъщане и водата, но Той изпраща винаги своите с мисия, за да спасим, защото Словото казва, че един да се спаси е голяма сватба в небето и небето се радва. Здравей, брат ми, аз много се радвам, ела да те прегърна. Добре дошъл в нашата църква. Църквата е Христос, ти си вече в Христос.
И скоро време ще очакваме да му дадем и водно кръстение, защото водното кръстение е за прощение на греховете. Благословя всички моите брати и сестри в името на Исус. Леки благословен ден ви желая.